Благодаря ти, пожелаваме ти успех. Ники ни разказа защо е решил да се върне в България, но нашият екип начело с Георги Тошев замина за Нью-Йорк, където повече от 25 години живее оперната прима Стефка Евстатиева. Между другото, тя е един от 15-те български творци, на които служебният кабинет отпусна пожизнена държавна парична награда от 700 лева месечно на последното си заседание миналата седмица. Стефка Евстатиева е име, покорило най-големите сцени в света, уважаеми зрители. Ла Скала, Ковент Гарден и Метрополитън. Макар и вече в по-спокойно темпо, тя остава дълбоко свързана с музиката. По какъв начин ще разберем от специалното интервю, което даде за преди обед. Стефка е уникална. Ви най-вероятно сте виждали на сцена. Тя е уникален глас, присъствие и най-важното, че за разлика от другите мегазвезди, които сте виждали по света, тя е много земен човек. С нея може да си говорите спокойно на всички теми, може да попаднете в нейната къща на всичките и партията, които тя прави. Тя обича да е обиколена с хора, с приятели, прави много лесно нови познанства. От сцената на родния си град Русе до световните оперни театри Ла Скала, Метрополитън и Ковент Гарден, Стефка Евстатиева популяризира българската оперна традиция. В репертуара й са роли Фаида, Отел, Дон Карлос и още много други музикални шедьоври. Днес оперната дива живее в Нью-Йорк и на 70 години остава свързана с музиката. Аз ако трябваше да избирам, може би щях да искам да съм в Италия. Първо по-близо до България, но така ми се подредиха нещата. Когато, нали, стана се тая промяна политическа, икономическа в България, аз имах договори само в Северна Америка. Америка, Канада. Я това да не е. Откриваме българското училище в Нью-Йорк, Гергана, където тя учи мълчуганите на усет и любов към музиката. Какво правите с госпожа Евстатиева тук? Ние се разпяваме и учиме да пеем и как да сме по-добри. Повече от 25 години Стефка Евстатиева живее и работи в Америка. Семейството я следва в успешната й кариера на артист, а когато слиза от сцената, решават да се установят в Нью-Йорк. С Софийска опера бяхме на едно турне и си спомням, че оттам взех самолета, в Холандия беше това, и отлетях за Нью-Йорк. Помням си даже как ме посрещнаха с една кутия. Сега вече това е малко по-стара мода. Кутия, моите импресари бъдещи, американски. Голяма кутия, вътре с рози. Червени рози, много хубави. И получих договор за Дон Карлос. Та пях на сцената на Метрополитън, първия спектакъл на Дон Карлос Елизабет. Стефка Евстатиева е родена в Русе. Баща й настоява да учи музикален инструмент. Кой обаче открива красивия й глас? Имахме един съсед, Пенчо Пеев, който беше диригент. И него ден бяхме с майка на кино и имаше един виенски момичета, това си го спомням. И на мен мелодията ми е влязла в главата. И си играя в двора и спея ла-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 ла. И той чул. И казал, бе, това дете има слух. Трябва да направите нещо. И баща ми ме даде цигулка. Вижте си, стойката, как ще пеете така? Смъкни си крака. Като момиченца на края на стола. Изправени. Симон! Исках много да пее.
Аз никога не съм очаквала, че това ще да бъде един сън, който наяве се случва. Като малките момиченца да съм в такива дрехи, които виждам по сцената, в театъра. Евстатиева печели оперни конкурси в Белгия и България. Някакси след това се чу моето име, т.е. в България ме оцених. Пее във Великобритания, Италия, Аржентина, Япония, Южна Африка, Канада и Америка. Работи с звезди като Хосе Карерас, Пласидо Доминго и Павароти. Имахме спектакли в Метрополитен на Андре Шенье. И даже си спомням, че аз като репетирах с един друг тенор и отивах на средата на сцената и те викат: къде отиваш там? Да не мислиш, че ще можеш да го докараш до средата. Той тогава беше много зле с краката и стоеше съвсем близо до изхода. Излиза да си пие ни водичка и пак се върни. Така беше. Живота на артист със световна кариера във времето на развития социализъм е белязан и от досега с Държавна сигурност. Кой как се опитвал да вербува прочутата певица по времето на комунизма? Имаше най-в началото, още живеех в Русе, един ден ме викнаха в полицията. И започнаха да ми разправят, а шефа на полицията беше мой почитател, така много хубав човек беше. И сега този другия някакъв започна да ми кара, защото аз отивах в Франкфурт, че там в оркестъра имало някой, на когото брат му е тук в Русе, ако мога да отида, не... Викам, вижте какво. Аз съм артист на сцената, не съм артист в живота. Аз ще се издам. Аз не мога да... Какво да го питам? Какво? Ами вие така сте женски. Какво искате да кажете? Значи така ми извиваха ръката. Така. Но аз твърдо казах не. И много ми се иска, като отида се секания, никога не го правя. Като отида в Русе да видя, нали, той има такива, има архиви, досието. Да си видя досието. Но мисля, че този, който беше шефа тогава, че ми е защитил, може би. За един артист най-труден е моментът, в който трябва да слезе от сцената. Счупих крак и трябваше да си откажа всичките спектакли. Някъде след Нова година, ранна пролет, трябваше да пея Кавалерия Рустикана. Обаче аз бех все още с бастунчето. И викам, аз мога да пусна бастунчето и исках в Метрополитен да пея, ама да не се качам, защото има стълби. Ама големи стръмни стълби. И викам, не може ли така по диагонал? Не ми разрешиха. Е как човек казва стоп? При мене беше много драстично, защото дадоха ми батърфлай. Вижте ме, аз съм цялата батърфлай. Вече на възраст, дет съм над 50 години, да казвам, че са куиндичи, нети, 15 точно това. 15 ли съм? Малка пеперутка ли съм? Това ми беше много трудно. И реших, че ще откажа, обаче исках да им докажа, че мога да се справя. Другата трудност беше, батърфлай трябва да коленича. Аз не можех да коленичам, аз и сега не мога да се свия кръка, да коленичам, да се седна на краката. И след като си я направих, и казах, аз се отказвам. Не е лошо да се отказваш, не е хубаво да се отказваш, обаче аз се отказах, защото не можех да се видя на сцената така. И разсърдиха ми се моите импресари, най-много ми се разсърдиха Метрополитен. Няма ми я снимката в Метрополитен. Ако сте гледали там снимка, не ми сложиха. Както и да е, с моите импресари се оправихме след години, но това беше края на моята кариера. Това, че сте българка, пречило ли ви? Не. По моето време бяха много известни. Даже в една от критиките скоро, дето четох, пишеше за българската връзка, точно по Антонов. Почти няма критика, в който да не пише българското сопрано или Стефка Евстатиева българка. Навсякъде имаше народността. Днес, празнувайки своя 70-ти рожден ден отвъд океана,
Стефка Евстатиева продължава да се чувства необходима и обичана. Благодарим на Георги Тошев за тази среща. Да, и още един страхотен пример как може да си велик, да си българин и да бъдеш в Америка толкова години, да бъдеш оценяван. И това, че си българин, по-скоро ти помага, отколкото ти пречи. А вие се радвайте, защото преди обед е специално за вас направен на български език. Вижте.